банк. Ще се строи сграда, обществено обслужваща сграда, така е наречена. Ние не знаем нито уставът на тези верови формации, било свидетели на Йехова, както става въпрос за случая, нито други някои. Ние не знаем техните намерения, но ние знаем, че имаме деца, че ние имаме въпиющо настояще и, разбира се, по този начин знаем, че имаме и твърде рисковано бъдеще. Затова ние не можем така лесно да рискуваме нашият град с неща и с предприятия, които ни подлагат на изпитания, особено когато става дума за предизвикателство срещу православната ни църква, фактически е господар на тая страна, тъй като България не е талибанско общество, а е 80-85% православна страна, която като данъкоплатци издържаме тая страна. Ние плащаме заплати като данъкоплатци и, разбира се, имаме право да знаем и да се устройваме страната тъй, както прилича. Другото ще бъде да се разреши едно параталибанско общество, което подлага на риск тази най-древна държава, каквато е нашата, и оттам нататъка непредвидими развития, с които българинът никога не е бил съгласен, а и дедите ни са ни завещали да пазим и народностния дух, и нашия. Че някой ще ни евангелизира, че ще ни получава и че ще ни учи на вяра, и то такива, които дори не знаят значението на честният кръст и правилата на древната църква. Затова много молим да имате предвид волята на православните християни и да проявим бдителност цялото ни общество, защото да нямаме изпитания за бъдеще с неща строени, в които не знаем какво ще се развива,